Ами, някакви лекарства си спомням. Бях болна и някакви лекарства трябваше да приемам. И понеже цикъл ми закъсняваше, обикновено през смяна на сезона, то си е нормално. Да. И към я за всеки случай да си направя тест. И като направих, изненада. Има бременност. Да. Така, тук виждаме епикриза. Да, бях за една седмица в болница, в края на март. Покървях. Да. Така и не ми обясниха нищо конкретно. Гледам, че доста неточности има. Да, ви епикризата. Да. Четвърта гестационна седмица. Важното, че няма никаква плацентарна патология от епикризата. Така, някакви лекарства във връзка с тези ниски стойности на хемоглобин приемате? Да, мисля, че тук го има. То е фолиева киселина и желязо. Те са за смучане. Да. Взимам ги през ден един път. Значи това е от престоя от края на март. Да. От тогава. Така, иначе, контрола на хемоглобина правена ли от тогава? В смисъл, като започнете да пиете железните препарати, не сте правила повече контрол. Това са ми последните тук изследвания. В смисъл, всичко си е било наред и сега, като влязо в болница, се оказва, че всъщност не е нисък. Да, това е вече зависимост от разликите в референтни стойности на лабораторията от 109, просто за 3 дни няма как да стане 101. Разликата в референтните стойности. Така, виждам обаче нещо друго. Та е така отрицателна кръвна група. Да, това е другия. Да. И партньора в кръвната група е каква? А, положително. Това е първа бременност, нали? Първа, да. Направихме си изследвания, за сега всичко е отрицателно. И не знам, всеки месец ли трябва да ги правя, ще се появат ли тези антитела, няма ли да се появат. Това, което аз четох, и че има възможност отново да се появат. Смисъл. Има възможност? Да. Значи сега би трябвало да сме 28 гестационна седмица. Ами вчера бях на преглед и ми казаха, че съм 25-26. Малко по-късно настъпил време. Сега ще погледнем да видим какво е положението. Значи 28 седмица има задължително изследване на антитела. След това изследването е през 3 седмици. Тогава е времето, когато най-голяма възможност има и най-голям риск за покачване на нивото на антителата и тогава става вече времето за имунизация, ако трябва да бъде направена, разбира се. Добре. Хубавото е, че при първа бременност възможността е изключително малка. Да, и аз това, че това е добре. Това е по-опасно. Да. Така че задължително трябва да се направи имунизация след раждането, 72-я час след раждането. Задължително. Задължително. Добре. Да. Правиме задължително, значи при нас така е, медицинския стандарт е такъв. На всичките РХ отрицателни майки при РХ положителен партньор, задължително правиме имунизация до 72-я час. Добре. И след това вече, при следваща бременност, следенето е доста по-сериозно и доста по-накъси интервали. Така че... Айде, това нали не прави проблем за второ дете? Не. Не, увеличава само необходимостта от изследване. Ние още първото не сме го родили. Така, друго, което ме интересува при това направено изследване, 15-20 левкоцита на поле. А левкоцитите винаги са ми били в повече, откакто се помня. Каквито изследвания да сме имали, аз винаги съм имала някаква инфекция. Първо беше хроничния гастрит, сега предполагам, че малко сме го овладяли, защото беше. Не, това са левкоцити в урината. Вариантите тук са два. Или стерилна урина трябва да бъде направена. Ниска дадох. Да, за да видим дали има реален някакъв бъбречен проблем. Бъбречен проблем. Но в голям процент от случаите става въпрос за по-засилено вагинално течение, да, е, което може да даде увеличаване на стойностите на левкоцити. Аз пих антибиотици и може би от това се получи това. Да. А иначе, влагалищният секрет правен ли е? Да. Правен ли е сега? Вчера. Вчера чакам в петък сега, т.е. утре следване. Добре. Добре, хайде.
съдовче. Лъвично разположено в ляво. Разположено бебенство, преден вид, гръбначен стълб и към коренчето. Тук. Много добра позиция, макар и не окончателна, и още взето за момента разположението на бебето няма никакво значение. Констатираме към момента на прегледа как стоят нещата. Постоянно се движи, понякога е долу, понякога е тук глава високо. Осми октомври, последен цикъл, нали така? Да. Значи се виждате ли? Гръбначен стълб по протежението, ето го сърчицето, ребърца, едно бъбриче, второ бъбриче, пикочен напор на бебенцето. Момиче ли? Сега ще разгледаме да видим. Настроявам ви половината от бебенцето за една, за един пол, другата половина за друг. Да. И накрая ще ви кажа, че са две. А, стига да. Я само да премеря колко тежи в момента детенцето и гледаме подробно. Плацентарни части. Ето контракция обаче. Контракция ли? Да. Вие сега вероятно сте болнични след този болничен престой. Нашето бебенце в момента е килограм и 70 грама. От развуците имат разлика в скалите. Разликата е около 100 грама. Така че не е някаква кой знае каква фрапираща. 26 гестационна седмица и 4 дни, килограм и 70 грама. Излиза, аз разбира се съм задала 2013 вероятно като дата, заради това не ми излиза гестационна седмица по последен цикъл, но детето, както трябва, няма никакви отклонения, всичките диаметри са еднакви, малко по-голяма обиколката на коренчето с 2-3 дни напред, което е нормално всъщност. За момента това е нормално като изследване. Не видим само пол, разгледаме хубаво, за да не казваме няколко пъти различни. Бебето обаче е девойка. Ето го. Мокари ще виждате, нали? Май не вижда. Да. Момиче. Той беше убеден, че ще е момиче. Момиче, момиче, момиче. Макар е момиче, викам, видя ли сега? Щастливия татко. Като количество около плодна течност в норма, значи нищо за ултразвука не мога да коментирам, изключая тези контракции. Това нещо трябва задължително. Ще дам магнезий в препарат леко да потисне мазъчната мускулатура. Няма нищо на плацентата, разрехавяване, което да е било причина за това кървене. Най-вероятно може и кървенето да е било във връзка с влагалище, да няма нищо общо с... Понеже сега на фона на бременност са богато кръвоснабдени всички лигавици. Това е нормално при всички бременности, е така. Това понякога дава по-кръвенист секрет на влагалищния секрет. Вид на влагалищния секрет. Добре. Само да видя кръвното налягане. Так ли? Ниско. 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 Това е добре. Стига да не е много ниско. И като тегло, как се движите вие от началото на бременността? Ами добре, вчера установихме, че малко повече съм наддала. Колко? Но това е може би защото лежах в болница. Ами от 63 на 68. Добре. Аз по принцип... Да.
принцип бързо качвам и бързо свалям. Това ми е проблем още преди това. Някакви витамини в момента приемате ли? Не. Нищо? Не. Само плодове и зеленчуци. Това са моите витамини. Добре. И е желателно да започне приема на флуор, защото бедността започва да безародичите се изграждат и за да може да израсне с по-здрави зъбки, пък и вашите зъбки, ако може да ги запазиме до края. Моите зъбки нямат никакъв проблем. Чудесно. Си има хубав ги. Чудесно. Там. Чудесно. Добре. Значи за целият преглед, какво мога да кажа, нормално развиваща се бременност, във връзка с контрактите ще напиша магнезий, който ще взимате горе-долу цял месец. Първоначално ще бъде в малко по-голяма доза, намаляваме след това поддържаща доза и това ще бъде горе-долу за цял месец. Бебето отговаря абсолютно на срока, всичко е нормално. Да. Имам един въпрос относно домашните животни, имам куче вкъщи. Да. Това е някакъв проблем ли? Не, не. Самото начало токсоплазмоза правено, като изследване, въпреки че за куче няма нужда да бъде правен. Аз така че смятам да я отделя първия месец, да се в близост, тъй като той пък има проблем, бащата е с алергия към кучета. И се притеснявам да не би... и се притеснявам да не би това нещо да се предаде на детето. Да, хубаво е. Има ли такъв вариант? Може, да. В рамките на 3-те месеца хубаво да бъдат разделени. 3 месеца. Да. Добре. Добре. Значи във връзка с антителата, малко по-нататък ще бъде изследвани антитела. Искам и копия от кръвната група на таткото. Следващия път. Добре. Да погледна. Магнерич изписвам. Доста 3 пъти по една таблетка. Добре. Това ще бъде за около 2 седмици, след това намалявате на 2 таблетки дневно. Железният препарат продължава. 30 дни след започвам на лечението, което означава края на април. Контролно изследване на хемоглобин. Ами аз чак на 22 май съм на преглед. Да, така не дават по един път в месечно. Да, да, да. Така е.
искането на касата поведнъж месеца. Тоест аз срем бях вчера. Да, а вчера не ви дадаха талон за изследване на хемоглобин. Тогава продължавате в същата доза 101, той няма как да се възстанови до нормален в рамките на месец. Беше важно да знаем колко е покачването на хемоглобина в рамките на това едномесечно лечение, колко като стойности. Очаквам да е някъде около 105-6. Повече от това едва ли. Така че няма да е грешка да продължите целия месец. Добре. И следващия месец задължително. Така или иначе, по здравна каса, 27 гестационна седмица, има изискване за изследване отново на кръвна картина. Най-вероятно ще ви пуснат такова изследване. И ме интересува влагалищния секрет има ли някаква промяна. В смисъл дали има нещо реално във влагалищния секрет, което да е причина за тези левкоцити в седимента. Значи някаква бактерия ми бяха открили в болницата, след което започнах антибиотик и сега бях на цистостоп и положението доста се оправи. Мисъл доста намалян беше, просто си течеше в един момент. Да. И долу се подуваше всичко и сега беше, не можех да спа по цели нощи, но да, се оправи. Добре, за сега е това. Ако има нещо, което... Да, това, което казахте, че съм по-тясна, това означава ли, че трябва да с секцио да раждам? Не. Има ли такъв вариант? Не. От 34-та седмица нататък вече ще започваме редовно да изследваме големина на бебенцето. Тегло на бебенцето. Този размер, който намирам сега при измерването, ако няма промяна до края на бременността, реално предполага до 3,5. Тегло на бебенство да може да бъде родено с нормално раждане. Защото дочувам някакви неща, че нали, човекът е обременен с диабет. Моето семейство си от двете страни. Е по-добре било да се ражда секцио. Сега това не знам доколко е вярно. Не. Не е вярно. Не. При наследствено за диабет обикновено следиме количеството на околоплодната течност. Тя е в норма при нас. Ако обаче се облегчава количеството на околоплодната течност, правиме орален глюкозотолерантен тест. Това е натоварване с глюкоза. Изследване на гладно на глюкозата. Да, правила съм миналата година. Да. И на фона на бременност правиме такова нещо. Ако всичко с този орален глюкозотолерантен тест е добре, както е в повечето случаи, или нищо от нататък не налага, наследствеността за диабет, ако вие сте носител, може да даде малко по-високо тегло на бебето. Това, разбира се, също става под контрол до края на бременността. И ако се установи, че размерът на бебето е над 3700, тогава вече се умисля варианти. Като се има предвид и големината на таза, значи тук това е диспропорция между големината на тази и големината на бебето, тогава се налага да бъде направено секциото. Но това нещо във времето. За сега абсолютно така хипотетично нахвърляме какви са вариантите, какво би могло да бъде правено. Да. Другият ми въпрос относно кожата ми. Започнаха да ми се появяват много кръвоносни съдове. Тук на челото, по носа и цялото ми тяло в момента е с такива мънички навсякъде. Да. И това е откакто съм бременна. Да. Това е във връзка с бременността. По каква причина? Да. Натоварва надбъбречни жлези, така че започва такива проблеми. Ще забележите промяни в цвета на кожата по коренчето. Обърнали сте внимание? На пъпа стана малко по-тъмно. Пъпа става тъмен, срединната линия по цялото коремче трябва да ще стане с времето по-тъмно и ариолите около гърдите. Да, това също е във връзка с активиране на бъбречна жлеза. В смисъл такъв, после ще се регулира да. И това нещо, да. Сами ще си изчезнат. 3 месеца след раждането изчезва. Ох, добре, ще се бях притеснила, защото знам, че не е хубаво да се излагат на слънце. Да. 3 месеца след раждането всичко изчезва, както се е появило, нали? Без никаква намеса. И в един и в другия случай просто трябва кожичката на коренчето. Поддържате ли с нещо? Да, с усилно застри. Той с олио. Да, да. Така мажа, веднага, щом се изкъпил, доста обилно, оставям се, да си попила хубаво, не бързам. Да. Сега гледате обаче, скоро очакваме вече да стане доста топличко, така че това мазане е хубаво да бъде вечер. За да може хубаво да попива в кожата, през деня като затворите порите, ще се потите повече, ще се чувствате по-некомфортно, така че
най-скоро време. Продукти, които може да ми препоръчате, тъй като аз общо взето от това, което ми кажа в аптеката. Нещо, което... Има доста лекарства, които са специално за стрия. Има една козметика на Мастела, която специално за време. Да, използвам я. Да. Аз ще ви дам даже мостри. Супер. Имаме мостри за гърди, мостри, които са във връзка с стриите, така че да видите, да се ориентирате сама и защо кое ви понася, кое не, защото това е проблем. Да, бях чела във форумите, че от някои кремове на Мастела се получава добре. Вие в един момент аз си мазах коренчето и започнах тук отстрани да получавам зачервяване и ги спря. Да, абсолютно индивидуално и заради това аз харесвам този вариант с мострените опаковки, за да може човек да се ориентира. Те са много добри като качество и като възможности, но ние сме различни хората и не при всеки действат по един и същи начин. Затова е проблем с бебешката козметика. Да, ами аз основно бебешка козметика използвам, понеже кожата ми е доста така чувствителна. Точно като на бебе. Финито!